Коя е най-мръсната и извратена история, която сте слушали някога? Ей, тази деца ще ви разкажа. Сега ще ви разкажа за това как се е появил Минотавъра. Тая година не я е донесъл Щуркела, а се е появила така, както сме се появили и ние. Е по този начин. Цар Минос, един гръцки цар от остров Крит, поискал от Посейдон да му изпрати един бял бик. Но Посейдон искал от Минос той да пожертва бика. Но Минос толкова харесал белия бик, дали защото иска да го прави на мезета, нямам представа, ама го скрил и вместо него пожертвал някаква друга обикновена крава. И Посейдон, като един Господ Бог, искал да накаже копелето за това, че го излъгал, ама вместо него наказал жена му. Как Посейдон наказал Пасифея, жена му? Той направил така, че тя да се влюби в белия бик, ама не да се влюби, а да го желае, да го иска сексуално, да става като водопад отдолу, когато го види. Пасифея, като една жена, жадна за мъжка ласка, макар и животинска, потърсила помощ в местния майстор. Майстора й направила една дървена крава, където тя да влезне вътре, изтипосал я на полята и я оставил на бика. Когато бикът я видял, той пламнал от страст и направил с нея това, което правят какичките и батковците в Порнхъб. И така се родило малкото Минотавърче. Имате ли си приятели, които адски много обичат животните?